Здравейте отново! Продължаваме да разглеждаме най-продаваните продукти през изминалите сезони от гамата на Мартин Мото. В този случай се спираме отново на продукт на немската марка Модека, а именно мотоботите Kain. Това, което може да се каже за тези боти и което е важно, че в предната си част са по-широки. Т.е. тук в тази част те са по-широки. Това, което ми прави впечатление, че ние българите или по-голямата част от нас са с по-широки крака, включително и аз. И това, че в предната част е по-широко, ще донесе удобство при носене. Пък всички знаем, че ако крака се чувства като в менгеме, това въобще не е добре, имайки предвид, че на мотора сме по-дълго време. Също така изпотяване може да се доведе до подуване на крака, което ще създаде дискомфорт при носене. В случая по-широките обувки са по-добрия избор. Но пак това е супер субективно и всеки има различни вкусове. Сега за самата обувка, отгоре тя е изработена от микрофибър. Ето тук. За пояснение, микрофибърът е тънко влакно, около 1000 пъти по-тънко от коприната. Тези влакна създават структура на микропори, която се характеризира с отлична дишаемост. Т.е. кракът ще диша. Изглежда като естествена кожа, но не е. Важно е да се отбележи. В лабораторни условия якостта е същата като при естествената кожа, така че може да сме спокойни, че обувките са сигурни. Сертифицирани са съгласно 13634 от 2017, т.е. както всеки друг продукт на Модека, и тези боти са подходящи за професионална употреба от мотоциклетисти. Подсилване на петата, ето тук имат усилване, т.е. имат протектор, височината на тока 2,5 см. Отпред също има протектор, който да пази пръстите. Тук в областта на ябълката също имаме протектор. Подсилени в тази част, за да предпази от по-бързо износване, където при включване на скоростите. Подметката устойчива на бензин и масло и гарантира, че ще останете здраво стъпени на земята, няма да се получи подхлъзване. Светоотразителни елементи по цялата повърхност, т.е. тези червените светоотразителни елементи, така че да бъдете видяни в тъмната част на денонощието. Отгоре имаме велкро, което при завръзване и прибиране на връзките навътре да ги затвори, така че да не се получава оплитане. Тези обувки не са водоустойчиви и при преминаване през локви и по време на дъжд най-вероятно краката ви ще се намокрят. Това са дишащи панели, ето тук, мрежести. Но най-вероятно, ако е локва, по-скоро ще станете сухи, тъй като микрофибъра най-вероятно няма да пропусне, но от тук със сигурност ще има влизане на вода. Ако някаква по-малка локва, не би трябвало да имате някакъв проблем с това нещо, но при дъжд да се има предвид, че ще се намокрите. Отвътре комфортът се гарантира от подвижна стелка, която е добре подплатена както в петата, така и по цялото стъпало. Антибактериална, противогъбична и съхнеща бързо. Езикът също има подплата за комфорт, така че да е мекичко. Глезените по същия начин, ето тук може да се види, доста добре са подплатени. Но все пак всеки крак е различен. Срещал съм клиенти, които казват, че не им е удобно. Срещал съм клиенти, които казват, че е изключително удобни са обувки, така че това е много субективно. Като цяло са добър избор, както за градско, така и за извънградско каране. Гарантират сигурност. Друго, което е важно да кажем, че се предлагат в 3 цвята. Това е черният цвят, това е черно с сиво, това е черно с бяло. Цената 215 лева препоръчително от Модека. Ние в момента на заснемане на клипа имаме 10% намаление на тези обувки, така че може да се възползвате. Могат да бъдат поръчани онлайн от martinmoto.bg
или пък да заповядате на място в физическия магазин в Овчо Купел 2, улица Промишлена 33, където да ги пробвате, да ги обуете, да се разходите в магазина с тях колкото време е необходимо, за да разберете дали са достатъчно удобни за вашите крака. Това е.